Прекъснахме Били Талант. Те са от Канада. Знаете, че Канада не ги обичаме в България вече. Аз съм Самуил Петканов и трябва да кажа думи, в които да открием това събитие. Надявам се всички да сте седнали добре. На столовете има монтирани датчици за машин лърнинг, които според вашите анални издихания ще приемат в вашите емоции и така ще направим вашето преживяване по-добро и адекватно за вашите вкусове. Като автор на Неновините, може би всички ме знаят, аз съм прекалено известен да се представям, съм най-застрашения за това, че някой друг изкуствен интелект ще направи по-добри сатирични фалшиви новини. Най-вероятно това е истина. Всеки от вас вероятно вече е разговарял с ChatGPT и му е допринесъл за машин лърнинга със своите интеракции. Виждаме, че той може да създава текст, особено текст, като му кажете в стила, не на Самуил Петканов, защото все още забива, но на известни англоязични автори, той може да пресъздава текст доста достоверно. Съответно, бъдещето на фалшивите новини, вместо трол фабрики в Санкт-Петербург, ще бъде поверено на един облачен сървър, който прокуратурата никога няма да открие. И за това ще бълва огромно съдържание, много бързо, много адекватно, много прецизно таргетирано и всичко ще си ебе майката. Естествено, на ебе майката се смеете. Иначе сме интелигентни хора. И пляскаме даже. Браво, браво, браво. Това, което предстои да се случи със света е хора като мен, хора като вас, всеки, който е човек и работи нещо, да се намери една машина и един интелект зад нея, който да прави нещото, което вие правите по-бързо, безгрешно, без никакво значение дали е в ретрограден Меркурий, дали сте на кеф, дали сте снощни. Няма никакво значение, защото тази машина ще превземе работите на всички ни. Някога. Може да не е тази година, може би ще е другата. Затова предполагам, че фалшивите новини няма да имат никакво значение, защото ние самите няма да имаме никакво значение като аудитория. Ще гледаме неща, ще реагираме, ще се ядосваме, ще се радваме. Няма значение какво мислим, ако сме загубили работата си. Не исках този слайд да бъде зад мен, а ето този, за да ви кажа какво ни предстои като човечество. Когато ни вземе изкуствен интелект, професиите ще трябва да има два варианта основни. Дали ние като хора ще останем изобщо значими или ще сме развили вече еволюционното стъпало и ще сме създали друг, макар и изкуствен вид, който е по-добър и адекватен от нас и ще измрем. И ще бъдем много гладни и няма нищо да бъде щастливо за нас повече. Другия вариант е да има социализъм, при който всички хора са оставени да си съществуват, изкуственият интелект върши всичко вместо нас и ние сме така. Ядем, пием и оцеляваме, докато спрем да оцеляваме, по един весел начин. Но най-вероятно ще се случи нещо съвсем различно и ако знаете за страна, която се казва Китай, тя е сравнително известна, там е забранено това изображение, Си Цзинпин, човек раснал в пещера и неговата китайска комунистическа партия отдавна са разработили достатъчно механизми на изкуствен интелект да управлява населението. Видяхме го с COVID-локдауните, които бяха по 6-7 месеца без да излизате. Ако излезете или пък тръгнете на протест, защото банката не ви изплаща депозитите, е възможно да бъдете активирани като заболели. Защото лицевите разпознавания на софтуера показват всеки, който е излязъл. Да, има около 2% грешка, което при 1 милиард и кусор хора е доста хора са сгрешени, но по някакъв начин сте прецакани и пребани. И в момента стискаме страхотни палци в Китай да се случат катаклизми и Китай да се разпадне, както винаги се разпада в историята, но това е друга тема, за да не развият изкуствения си интелект, който ще доминира целия свят, защото тамошният изкуствен интелект е създаден да контролира и да подчини населението, което е застаряващо, няма работна сила, младите хора не правят бебета и са пребани така или иначе. Това, което предстои за нас, обаче е да видим първо как изкуственият интелект, освен че ще блъва страхотно количество съдържание и пренасити интернета, го виждаме с алгоритмите. Знаете за темата с модерацията на Фейсбук, но сигурно и знаете, че TikTok, докато скролвате в безумни видеа, той вижда вашите изражения,
чува дали се смеете и започва все повече и повече да, да ви предоставя съдържание, което е подходящо за вас. Разбира се, през пет, защото идеята е да награди вашата душа с през пет, да дойде нещо, което наистина ви интересува и да ви покаже някакви други неща, които са ви скучни, за да се чувствате наградени, когато дойде съдържание за вас. TikTok, изглеждайки безобиден, не ви следи дали имате политически пристрастия или не. Не му е това целта. Целта му е да изучи изобщо поведението на масите и го изучава, защото е полезен, безплатен софтуер, който всеки от вас може да гледа. Дали е TikTok, дали е Instagram, няма значение. Това е нещото, което всяка наша интеракция бива, захранва този изкуствен интелект и го прави една стъпка по-близък до това да ни замени. Съответно, нямам извод, който да ви каже, ще бъде всичко супер. Освен ако не възстанем и не създадем и голям магнитен импулс и унищожим всички компютри и се върнем да правим всичко с клечки. Тогава хора като мен, които се занимават с творческа работа, хора като някои от вас, които имат силни ръце и могат да сръчно да правят машини и уреди на бита, може би ще имаме някакъв шанс, но към този момент нямаме. Това е моят анонс за темата. След малко ще дойдат хората, които разработват софтуер, който ще ми вземе хляба. Да, те не трябваше да ядат салатата с рукола, която им предложих по-рано, но все пак и аз трябва да се опитам да се спася. Сега ще дойде Любо, който ви взе парите, за да присъствате на цялото това нещо. Дами и господа, аз съм Любо, а това беше Самуил, бивше дете Индиго, по-настоящем автор на Неновините и уви серия книги. И да, той най-вероятно ще продължи да е тук, ако се притеснявате от него, просто кажете на някой, който е до вас, за да може съответно да ви защити по някаква форма. Също. Благодаря много, че дойдохте на днескашното ни събитие. Това е първото ни събитие през 2023-та. За тези от вас, които до момента не сте идвали на събитие на Рацио, това, което се опитаме да правим с Рацио последните вече 11 години, е да организираме събития, да правим подкасти, да записваме видеа и прочее, които са в посока наука, технологии, етика, право и прочее. Тоест, опитваме се под една или друга форма да комуникираме теми, които първи на нас са интересни и съответно смятаме, че имат стойност за общата аудитория. Да се надяваме, че това ще е едно от тях. Днескашното събитие, както знаете, е свързано с дезинформация и изкуствен интелект. Подготвили сме едно портфолио участници, които съответно да заходят към темата. Тъй като аз съм момчето с нефеноменалната памет, ще трябва да чета. И преди това, две неща набързо. Днес най-вероятно в добрия случай ще искате да задавате въпроси. Начинът, по който можете да задавате въпроси, е като отидете на сайта sli.do с код пропаганда. Ползваме това апче, така че когато си отворите sli.do на телефона, да може директно да си зададете въпросите там. Тези въпроси на края на събитието в последния ни панел ще бъдат зададени съответно на нашите участници. Начинът, по който ще протече цялото събитие е, започваме сега с първата презентация, която ще е на Мартин Стаменов. След това ще имаме една кратка почивка, след това ще имаме един панел, който е заедно с Христо Томов и мен. И накрая съответно ще е Q&A сесията ни, в която съответно може да задаваме и вашите въпроси. И така, първият ни лектор е Мартин Стаменов. Той е експерт по изкуствен интелект, завършил е информатика в Техническия университет в Карлсруе. Преди да се върне в България през 2021 е ръководил AI екип в стартъп в Берлин. Откакто е в България, той работи като Head of AI в Sensica Technologies. Съответно там се сблъска с темата за дезинформация и медийна грамотност. През ноември месец 2022 той е съответно организатор и на събитието Хакатон срещу дезинформацията. Мартин, освен всичко друго, изглежда като най-представителният от всички ни тук, с бяла риза, с така присъствие от сватба. Да? Така че, дами и господа, аплодисменти за Мартин. Малко се чувствам като на стендъп комеди тук. Няма съм толкова смешен като Самуил. Обаче ще имам доста повече картинки. Другата страна ще. От другата ли?
Да, никой не виждам, но мамо, тате, здравейте. Така, въпреки правописната грешка, това, за което ще си говорим, е Disinformation 101 и по-конкретно така наречените Mushroom websites. Всъщност, защо, нали, това е една кратка схемичка, която ме накараха да изтрия целият текст, която илюстрира механизма, по който дадени дезинформативни наративи или как се опитваме да ги превеждаме на български разкази, въпреки въобще не си отива според мене, нали, от тези анонимни уебсайтове се издигат до доста често нали, официални пресагенции, национални ефири и така нататък. Първото ниво, върху което ние ще се фокусираме и което беше също така и темата на хакатона, който организирахме, са така наречените нали, mushroom уебсайтове или сайтове гъби, както искате може да ги наричате. Там фактически, това е почвата фактически, където се имплантира и посява дезинформацията или конкретни дезинформативни наративи. Идеята е, че буквално хората, които трябва да се занимават с това нещо, трябва да имат един сендбокс, където да могат да развиват различни наративи и да видят кое ще отлепи, грубо казано. Също така, характерно нещо за тях е, че те са, нали, както вече казахме, анонимни, приличат на, нали, на легитимни уебсайтове новинарски, чисто като лейаут и дизайн, но не са. И става много ясно, че не са, когато видим начин, по който се координират, което ще илюстрирам малко по-късно, нали, като съдържание и така нататък. Също така, нещо, което по принцип е стандарт за за всякакви видове медии, е да има обявен собственост, да има обявен редакционен състав и така нататък, авторски състав по самите статии да пише кой е автора. Тези, разбира се, липсва такава информация. Често може да видите контакта с или about us, обаче като цъкнете там има просто една форма, където уж задавате някакъв въпрос и спрашате, но до никъде не стига, никой не ви обръща и най-вероятно нищо не се и праща. Идеята е, че те биват създавани автоматично или полуавтоматично в огромно множество, в смисъл буквално има мрежи от по 400-500 сайта, дори и в България, въпреки че този механизъм, който тук сега се опитам да разкажа, е валиден за цял свят. Нали, аз като в работата си ни разглеждаме много такива казуси из цял свят. Реално това нито е, нито пропагандата е чисто руска, нито е само в България, нито е само в Европа, нито е само покрай войната, нито е само покрай COVID. В смисъл това си е просто information warfare, който се практикува навсякъде по света. И доста любим похват на режими, които просто взимат една книга от 20 век, изтупват я и я транслират в модерната информационна ера, където похватите, същите похвати, работят много по-добре и много по-бързо достигат до масите. Така. След като бива посята, да ме координирам, бива спусната дадена статия, дадена наратив, тя бива засилена, разбира се, в социални мрежи. Защо в социални мрежи? Защото самите сайтове, както може да се представите, тъй като те са сайтове еднодневки, затова са и мъшрум, защото никнат като гъби и повяхват като гъби. Когато има тъщ от черни пари и намерения, те поникват. Ние това, което понеже следиме такива, имаме ги маркирани. Това, което виждаме, е, че те биват деактивирани, чак когато има нова дезинформационна вълна, чак тогава биват активирани наново и почват да бълват помия. Да. Така, когато бълват помия, начинът, по който трябва да се амплифицира тяхният ефект и се тества дали даден наратив ще поеме и ще отлепи, демек ще се хареса и ще стане вайрал, е това се използва социалните мрежи. И не само, не просто се използват по стандартен начин, по който аз и вие използваме социалните мрежи, ами има едни тролчета и роботчета, които абсолютно координирано, когато би възпуснат линк в Facebook, примерно, защото Facebook е релевантно за България, други части на света е Twitter, нали, тези тролове отиват на дадения пост
който просто е един хубав тъмпнел с гръмко заглавие от неясен източник и почва да интерагират с самия пост във Facebook. По този начин те експлоатират реално и постигат тази амплификация, изкуствена. Те експлоатират алгоритмите на социалните медии, които, не знам дали се срещали, но когато си скролвате в Facebook, примерно, абсолютно е възможно да попаднете на пост, който от страница, който вие не харесвате, нямате приятели, които са харесали, и не е и платена за това да го виждате. И отгоре пише препоръчено за вас или suggested for you. Това е, реално е механизма, по който, нали, цялото нещо от Mushroom стига нагоре до официални и по-официални и реномирани медии. Идеята е, че да, по този начин излиза извън бъбъла на троловете. Да, не пост и стига до нормални хора, дори като мене, който сме твърда, че имам някаква, нали, медийна хигиена. За конкретните медии отдолу са най-низкото ниво Mushroom, където се посява. После на второ ниво имаме нали, seemingly established media. Това много често са регионални брандове или стари брандове, които на пръв поглед изглеждат по-легитимно от Mushroom-ките. И те най-често въртат същите пропагандни наративи, но малко по-изчистено, малко по-обрано. Те в България доста често са и новинарски уебсайтове, които са свързани с конкретна говореща глава. Много често ще видите в медиите се появява експерт, анализатор, политолог, така нататък, който коментира и върти дадени наративи. Това се случва в тир едно медиите. Много често тези хора в България си имат техни си сайтове, без да споменавам конкретни. И вече най-отгоре са, нали, през агенции, които или са директно спонсорирани, нали, от стейта, или просто много често се случва в бързината си да не изпуснат новината, нали, публикуват нещо, което не е добре проверено. И до тук е с теорията. Тези слайдове, ако ви трябва, ако ви е интересно, може да ги получите. Сега ще покажа малко повече картинки и примери. Както казах, сайтовете гъби се създават в множество, за да създадат чувството, че дадена новина е all over the media. И най-често, за да се направи ефективно и ефтино, буквално просто сайтовете изглеждат по много подобен начин, просто е сменено логото. Ето това е един от примерите за една от най-големите такива Mushroom Network, нали, мрежи от сайтове, които публикуват едно и също, изглеждат по един и същи начин, единствено само, нали, идват в два темплейта. И тук ще покажа основните домени, които са bgvest.eu, zbox.eu, нали, разликата е 0, само логото. И това вече втория вкус, който мога да си изберете тази медия, е obg и bg7.eu. Разбира се, никога не са регистрирани .bg, защото трябва да отидеш при официалния регистрар на държавата и така нататък. Нали? Така е много по-лесно, става за 0 време. Продължаваме. Има днес 24EU и много такива. До такава степен хората, нали, или са изгубили креативност, или са дали на рандом хора да създават същите сайтове, но под друго име и лого, в смисъл Ювентус, Ньюс Глобо, Пловдив 1, Ради 93, Факти 365, Истина, Новини 1, в смисъл много такива имаше. Ванко, Левче, Нушка, в смисъл, наистина, трудно е да измислиш 500 имена на сайтове, нали? В един момент викаш, абе, босъм майката, карай. Така, това е скришот от нашата система. Както казах, ние занимаваме с медийен мониторинг, да мек сканираме интернет и гледаме кой за какво пише, за да може да детектваме именно такива координирани атаки особено. Буквално това вчера беше първата новина, която ми излезе. Още един млад българин загина на фронта в Донецк. Или още един. Копирах заглавието и го пуснах в системата ни. Това, което се вижда, е, че има 425 сайта, които са публикували точно същия контент. Тук може да видите, нали, долу в ляво, news.23.eu, novini701.днес, bgsegadnes. Това е волюм чарта. Нали, в рамките на около 2 часа са избълвали всичките, нали, са публикували едно и също нещо.
нали, както може да си представите, 400 пъти да публикуваш нещо в рамките на един час или два часа, е, нали, там става единствено автоматизирано. Иначе става единствено автоматизирано чрез някаква къстъм контент менеджмент система, така че с един клик да се публикува навсякъде. Нали? Затова имаме шанс да ловиме такива, когато, нали, търсим някаква прилика чисто като лейаут. Да, това е пример от вчера за мъшрумка българска. Както казахме, там се посяват новините и после почват да пъплят нагоре по различни, по трите тиера. Пример за в България, друг за тиер 2 беше, нали, защото аз не се опитам да изследвам новината, дали наистина е загинал човек, дали наистина е българин. Така и така не е посочен нито сорс, нищо, няма проверимост на този факт от тези медии конкретно. Ние просто наблюдаваме, нали, чисто като метаданни, поведението на сайтовете. Не се опитваме да сме Министерство на истината или каквото и да е в анализите си. Нали, това беше един друг готин пример за вече тир 2. Тир 2, както казахме, са малко по-рафинираните сайтове, които имат доста често, така наречите, говорещи глави, експерти и така нататък. Нали, малко по-обрано пишат. В случая това беше, нали, когато Явор Дачков и Кеворкян пуснаха във Фейсбук и съответно в медиите една и съща, в смисъл текст с едно и също заглавие, значи Путин е легалист, той се движи изцяло в рамките на международното право. В смисъл това, едно към мога да го кажеш в рамките на, не знам, в един ден се случва това цялото нещо, нали, отново говори за координация или случайност, нали, може да е случайност, никой не знае. Но това е пример за това как може да се анализира също поведение на малко по-обрани медии. Нали, привидно обрани, всъщност изобщо не са. Друг пример, и тук по-скоро искам да илюстрирам как една новина се предвижва нагоре. Защото всички си казваме, да бе, ама тия сайтове, нали, аз ще ги видя, че не става за нищо и приличат всичките еднакво и така нататък. Обаче това никога няма да достигне до чак толкова много хора. Имайки първи, че сайтовете никой не ги отваря, някой чете във Фейсбук само, но не е така. Те имат ефект и самия наратив се изкачва нагоре-нагоре. И механизма, нали, едното е координация и истина да искаш да направиш нещо лошо, другото е немърливост. Журналистическа в случая. Това е такъв пример как от, да кажем, медия, която е, нали, привидно нали, established media, така се каже, пускат една новина, те бяха първите, които разчупиха историята, че Брюксел едва ли не след петорна експертиза, снимките са фалшиви и така нататък. Нали, не коментирам дали са фалшиви или не, но това е новината, което те постват. В същото време медиите, нали, около тях, дали са противни или не са противни, дали се поддържат, CTE, в случая са всеки видове медии, бърза да публикуват тази статия, без да проверят какво стои зад това нещо. А всъщност това, което стоеше, беше, че един евродепутат, мисля от Чехия, цитира нещо, което българската прокуратура му е казал в Брюкселския парламент и това го препираме, нали, в България, като Брюксел се едно е казал и е проверил снимките, няма, нали, дявол в детайлите. Но така или иначе, в рамките пак на около час, нали, топ медии имаха вече около 250 публикации по темата, нали, със също заглавие. Нали, имаше и медии, които си бяха постарали и го бяха цитирали като хората. Но така или иначе, примерно дори BTV, медия, която е, нали, в национален ефир най-малкото, бих казал, че тиер едно, каквото и си говорим, каквито и съмненията по този въпрос, нали, фактически Google Search все още пази първоначално индексираното заглавие на статията, което е след 5 експертизи снимките на Борисов са манипулирани. Нали, това беше заглавието. После, разбира се, го промениха веднага след това, като зашумя, че не е така. Нали, прокуратурата пред Брюксел, нали, добавиха това нещо. Но това е пример как от тиер 2 отиваме в тиер 1. Медиа. Нали, в случая механизма е немърливост и прибързаност, но разбира се,
Има и други примери. Даже ако се сещате после в Q&A сесията, може да ме подсетите, тъй като аз малко изпитах трудности конкретно за това нещо, като конкретна новина. Тъй като споменах, ние това не го правим, анализите, които правим за дезинформация, не са само в България, далеч не. Нали, имайки такъв powerful инструмент като системата, която развиваме, друг начин, по който ние успяхме да хванеме, нали, успяваме да хванеме такива мрежи от сайтове, просто си намисляме буквално най-гнусната опорка, която може да си представиш. Примерно украинците са нацисти и пишеме като keywords, нали, Ukrainian Nazis и така нататък. И буквално много-много бързо успяхме да открием една глобална мрежа от близо 300 сайта, които по същия начин публикуват едно и също нещо. Случай беше Ukrainian President, Praises Nazi Collaborators. И, нали, и това е в EuropeSund, PolandSund, United Kingdom Newsnet и още други две такива. Нали? Там хората се постарали да измислят по-добри имена от Левче, Ванка, Нашка и така нататък. Но механизмът е същия. И това ще го казвам. Казвам го, защото не си мислим, че в България това е феномен. Нали, друга такава беше за биолабораториите. В смисъл пак нещо, което е, нали, свърхестествено звучи. Буквално по същия начин излязоха абсолютно координирано публикувано съдържание едно към едно. За имейла, за лаптопа на Хантер Байдена и така нататък. Нали, пак не говорим за съдържанието, не анализираме съдържанието, но по-скоро самия behavior. И тук благодарности на наши дизайнери, които си поиграха да извадат от тези 260 сайта, мисля, че беше логата им. И да, тук може да се види. Аржентина Стар, Бразил Сън, в смисъл, днес е абсолютно глобална мрежа. Нещо, което това ни показа като механизъм, тъй като, нали, всеки такъв случай е уникален сам по себе си, е, че много тези брандове, които, нали, ги има като сайт и са тук в логата, са бивши съществуващи медии, на които, които са приемал са били вестник, който не е продължил в дигиталната ера и самия бранд е откупен. Така че да има да се постигне име като Boston Star или, нали, за всеки, или Irish Sun и така нататък, Mexico Star. Имаше много такива примери, което говори, нали, за вече много по-рафинирано и прецизно изфабрикуване на такива сайтове, които пак изглеждат по един и същи начин, както споменах, но поне чисто на ниво бранд и на ниво, нали, как и дори хората се постараят да имат уникално лого за всеки, нали, за всеки един от брандовете си. Това, което ми се иска е да видим е и в България повече такива примери, отколкото такива, защото това просто показва, че в България летвата е прекалено ниско поставена. Мисля, няма нещо, което да говори по тази тема, няма нещо, което да ги притиска да изглеждат по-адекватни, нали, да купуват стари брандове едва ли не. Затова, нали, това е един добър пример от нашите приятели на Запад. Въпреки че мисля, че направихме разследване и се оказа, че половината са в дубайска фирма. Мисля, има някакви начини, по които чисто като разследваш журналист, примерно, може да откриеш данни, но е много трудно. Всъщност, това е до голяма степен от мене. Аз искам само да кажа, че поне си говорим и за AI, аз също се занимавам основно с AI. AI е много интересна тема и със сигурност в бъдеще, както Христо ще разкаже, ще има много полезна изява как да ни обърква информативно още повече, но нивото, на което съм в момента, не изисква AI. Достатъчно ефтино да направиш 50 сайта в рамките на 2 минути. Достатъчно ефтино е да си вземеш някакъв CMS, който с един клик да пускаш една новина в 500 сайта. Достатъчно ефтино е да купиш правата на 50 Facebook групи, които постват за картички, за вицове, за цитати, за религия и така нататък. И всеки 5-6 пост да ти е линк към някои от тези сайтове. Но това, с което AI може да ни помогне, е да мониторираме и да наблюдаваме как се развиват дадени наративи на много езици. Нали, тук имаме удобството
тук имаме все още удобството да се пише само на английски, за конкретния пример, и да е едно към едно заглавието. Но в момента, в който почва да се изменя, в момента, в който почва да е на много езици, тогава вече може да включиме следващата стъпка и да ловиме по някакъв по-софистициран начин с похватите, които познаваме. Да, оставам ви с един цитат, който всеки сам си преценя. Аз, може би някои хора не могат да прочитат, да. Ако видите, че се сложи на някоя наша статия знак за фалшива новина, задължително трябва да се прочете, защото е най-достоверна. Нали, това е скриншот от Поглед Инфо. Поздрави! Благодаря. Здравейте всички! Извинявам се, че развалям лафа. Очевидно имате за какво да си говорите. Продължаваме напред с нашата тема, но преди това нещо, което пропуснах да кажа по време на началото на почивката. Следващото ни събитие е на 26 януари с иновативното заглавие Кой е по-по-ай? Това е. Аз мисля, няма по-добър креатив, наричам към момента. Ще става дума съответно какви са възможностите и по-скоро ограниченията на изкуствения интелект към момента. Ако имате интерес към темата, можете съответно да видите за билетчета на нашия уебсайт racio.bg, откъдето най-вероятно сте придобили текущите или си ги намерили някъде на улицата, или само Иво ги е пробутал или нещо подобно. Сега продължаваме нататък с Христо Томов. Христо, здравей! Между другото, момчета, имаме ли визията, която беше от първото ни събитие с Христо? Мисля, че в канала имаме. Искам просто да започнем първо с малко шейминг. Това беше първото ни събитие с Христо. Този уникален дизайн също беше творение на организацията Рацио. Това, което искам да ви кажа е, че с Христо вече от близо 5 години, 4 години нещо, 5 години, да, под една или друга форма захождаме темата за изкуствен интелект, за adversarial, там GANs и така нататък, за на цялото нещо, с което той се занимава, се опитва да го обясни в рамките на нашите събития, а пък аз имам удоволствието все пак да си говоря с него от време на време. Тъй като аз продължавам, съм ужасен в официалните представания, все пак ще кажа, че Христо е партньор и съосновател на DreamX, ръководител е на направлението за изкуствен интелект в DreamX. Има над 20 години практика в IT сферата в България, бил е в Люксембург и серия различни места, завършва информатика, има 2 магистърски степени, защо бе човек толкова много продуктивност, просто направо ме депресираш. Преподавател е на основи на електронното управление в Софийския университет. Вечен съм. Вечен, никой не е перфектен. И съответно, може би най-голямото му постижение е това, че е на сцената на Купе в момента. Да, това ми беше целта в живота. Цялото утре. Ми нямам идея, смисъл тук вече е само надолу. Ицо, благодаря ти отново, че ми слушаш глупостите и че си с нас днеска. Искаш ли да се опитаме да вкараме това, което Марто представи малко по-рано с неговата презентация, да го контекстуализираме вече в рамките на това. Нали, как съответно имплементирането на различните AI тулове биха повлияли съответно върху това, което виждаме в момента? И съответно как подобряването им прочее ще повлияе върху тази среда? Сега първо е хубаво да направим важно уточнение, че това, което Мартин представи досега, е реалността в момента. Тия неща, за които ние ще си говорим от сега нататък, те не са реалността в момента, те са по-скоро визията за близкото бъдеще. Нещата, дето изглеждат вероятни, всъщност някои повече от вероятни, някои буквално са на прага, но както и Марто каза накрая на неговото представяне, в момента още няма нужда от тях. И в момента не са икономически издържани, защото е по-евтино да наемеш трол ферма някъде и да бълваш съдържание, реално генерирано от хора, нямаш нужда от AI за това. Обаче това бързо се променя и сега ще покажа някои примери как се променят нещата. Хубаво, че показа от предното ни събиране, да се види, че от всички гледни точки гледаме съпротивата срещу машините. Точно, нали? Предишто беше как ние да ги лъжем, сега как те ще ни лъжат. Това, между другото, е генерирана картинка от DALL-E 2, когато го помолих да покаже AI разпространяваш дезинформация.
Не знам дали го виждате, но това е... Точно вследствие на нас може би не го виждате, но това е и да. Цвета. Така те си... AI-те така си се представят, като разпространяват дезинформация. И ако... Опа. Така нещо... Днарт. Днарт. Значи ако ви каже, ако срещате роботи, той ви каже днарт, не му вярвайте. В момента се признават си, че не. Между в рамките на тая дискусия, както виждате, Христо има презентация. Тоест, това, което се случва, аз съм нещо като неговия emotional support animal за сцената. В смисъл, просто не знам какво... Ръбъртък. Да. То не е презентация, те са просто визуализации на някои от нещата, за които си говорим. Опитваш се да нацъкаш нещо, виждам. Ами, първо исках да покажа докъде са стигнали нещата в момента и тук съм генерирал два увода за нашата днескашна лекция, които идеята беше да ги разгледате всички вие, да се опитате да познаете. Значи единия съм го написал аз, другия помолих AI да генерира също нещо със същите там опорни неща и се чудих дали ще успеете да разпознаете кое съм го написал аз ръчно и кое го генерирал. Сега, предполагам, не се вижда повечето, това не е някакъв супер съществен текст. Просто увод, нали? Второто от AI, според тебе. Според мен и двете са от AI. И двете са от AI. Това е целият промпт, който му дадах. Нали? Дай ми увод за презентация за как изкуственият интелект ще влияе на разпространението на фалшиви новини. И след това просто му казах да го направя малко по-неофициално. И ако сте успели да го разпознаете, или ако успя да разпознаеш, че и двете са от AI, то е само защото е на български. На български не му се получава още толкова добре. Ей така изглеждат същите две неща на английски. Сега не се опитвайте да го четете цялото, вижте само стила, в който върви цялото нещо. Според мен е абсолютно неразличимо в момента от написано от човек. Което е много съществено и е ново. В смисъл до съвсем скоро беше невъзможно на това ниво да се прави. Всъщност много ново. Технологията за това нещо има от 2020 GPT-3. Новото, което се появи сега е чат GPT, което стана, нали, нашумя по медиите. Всъщност новото там е, че просто го отвориха да е достъпно до всички и всички да могат да си играят с него. А пък на следващия слайд, много важен, го помолих да ми направи същото, ама как ще звучи, ако една котка го разказва на други котки. И според мен се справи блестящо и просто не съдържах да не го слушаш тук. Прекрасно е. Прекрасно е. Та, идеята с това, което се задава с изкуствения интелект и фалшивите новини е, че ако досега е нямало нужда и всъщност е нямало практическо приложение на изкуствения интелект, защото тия, примерно тези неща, които ги виждаме сега, са скъпи, бяха недостъпни и просто беше по-евтино да хванеш истински хора, от тук нататък не е така. И ако от тук досега изглеждаше изкуствено и нагласено, когато е генерирано от AI и AFIF, сега вече изглежда истинско. Особено на английски. И на български не толкова. Всъщност, даже ако става въпрос за котки, пак изглежда истинско и прекрасно. Нали? Тая таргет аудитория, трябва да признаем, че до сега не я таргетират добре фалшивите новини, докато сега се отваря и тая възможност. Тоест, тук връзката с току-що положение, че това просто е по-ефтино. Има заявката да може да стане в крайна сметка по-ефтино и по-рентабилно. Ами да, сега в предната презентация, където Мартин показа как 400 сайта едновременно в 8.00 пускат една и съща новина, представи си го същото, само че не пускат една и съща новина. Новината звучи съвсем различно и съвсем реалистично. И не са 400 сайта, а са 2000 сайта, например. И просто предават същото съдържание и това цялото нещо става с един клик. Нали? Няма нужда да наемеш хора, които да напишат 2000 статии. Предполагам, повечето от вас сте изпробвали чат GPT как работи. Той всъщност за 3 секунди генерира цяла статия по зададени ключови думи. Тоест тук и скоростта играе в такъв случай роля? Да, скоростта играе. Цената играе, т.е. в момента чат GPT, за да си трейне някоя организация, примерно злонамерена организация, иска да си създаде техен такъв модел, е ужасно скъпо. Мисля, на стотици милиони струва да се трейне. Обаче нещата се променят бързо, по-нататък ще покажем, ще дискутираме и това.
Но едното е цената, другото е скоростта. Вече стават и двете, падат под някакъв критичен праг, така че да станат реално ползваеми. Това звучи депресиращо. Но спестява време, зависи от коя страна си. Добре, смисъл, окей, то както в повечето неща в бизнеса, нали, когато нещо достигне едно ниво на юзабилити, нали, съответно някаква, всякакъв тип автоматика, непременно в момента, в който, да кажем, посредством поточни линии, ти съответно можеш да автоматизираш някакъв процес, който ти излезе по-евтин, отколкото серия байчовци да носят неща от точка А до точка Б, нали, съответно тогава поточните линии вече имат някакъв резон. Нали, тогава имаш някакъв use case, който ти позволява това нещо да го направиш по-ефективно. Тоест ние очевидно достигаме до този ефект. Но има ли някакви други съпътстващи характеристики на цялото нещо, които ще променят този ландшафт? Ти спомена, че освен всичко друго, нали, те могат да са много повече, нали, като, и като вариация, и като разнообразие. Но какви други характеристики има това нещо? Благодаря ти за този прекрасен въпрос. Питаме сме панорама, нали? Значи всъщност други аспект, който AI се намесва много сериозно, е, че се включват допълнителни видове медия, които досега не са били изобщо на масата. Тоест, докато можеш да наемеш армия от тролове, които да напишат някоя фалшива новина някъде, досега не е било на масата да генерираш фалшиво видео, където да сложиш думи в устата на някой, който не ги е казал. И като че ли обществото още малко не е готово за това, тоест още сме склонни, като видим видеозапис на някой, който казва нещо, да повярваме, че този човек наистина го е казал. А това отдавна не е никакъв критерий. Нали? Отдавна, близките няколко години вече не е критерий. Тоест, тези неща могат да се генерират. Всеки вкъщи на собствения компютър може да генерира тези неща. А другата опасност е всъщност, че ще се мине от едната крайност в другата и докато в един момент всички вярват на всичко, което го видят като видео, в един момент, когато свикнат хората, че видео може да се генерира, тогава пък на нищо няма да вярват. И тогава даже като има нещо генерирано, истинско, снимано, просто ще кажат, да, това е някой, кое е. Ще се пусне перторна експертиза и ще кажат, това видео не е истинско. Тоест, до някаква степен и липсата на авторитет, който да разграничава тези неща, също ти е, нали, ключовия проблем. Абсолютно, да. Първо, това, че се появяват нови неща, които досега бяха невъзможни и обществото не е готово, защото не знае, че тия неща могат да се случват. Нали, тук предполагам, че конкретно нашата аудитория знае, че тия неща може да се случват, ама широкото общество не знае. И ако се появи видео с Мона Лиза, казваща нещо, дето Тръмп е казал, нали, хората ще кажат, ама тя най-вероятно наистина виж как се хванали. Как се хванали. И това не е само с видео, но и това става и с аудио, и другото всъщност ново, което до сега беше невъзможно, е интерактивна всъщност интеракция с фалшиви агенти от другата страна. Тоест ти можеш да отговаряш или в форум, или под поста си във Facebook, и той може да ти отговаря и да стане разговор между вас. Или нещо, което до сега по-рядко става, въпреки че троловете интерактват там, флагват примерно неща, които не им харесват и такова, но по-трудно да стане пълноценен разговор, примерно, където някой да си настоява, да се опитва да обори твоите неща и да се настоява да прекара неговата там линия, неговите опорни точки, докато сега вече това е възможно. То даже най-вероятно в момента биха били по-легитимни от текущите тролове. Може, предполагам. Добре, смисъл, когато, нали, говорим за този тип инструменти, мен това, което винаги ми изкача, нали, като някаква лампа, е, нали, съответно, че това винаги трябва да има някакво противодействие. Нали, смисъл, в момента, в който ние може да генерираме кофи, текст, видео и така нататък, нали, surely може да имаме инструмент, който да може вследствие на начина, по който е изгенерирано даденото нещо, да може съответно посредством, нали, сходен алгоритъм, аз не съм специалист в това нещо, съответно някой да казва, да бе, това е генерирано посредством това нещо. Тоест, има ли такъв тип следи от генерирането на това нещо, които съответно са засичаеми, нали, от сходен такъв алгоритъм? Абсолютно има. Особено на текущото ниво на развитие, всичките тия неща са засичаеми. Обаче има два проблема с това. Първо, че техниките за засичане винаги вървят няколко стъпки след техниките за генериране. Тоест, ако сега имаш модел, който може да засече този начин за генериране на фалшиво видео, за новия начин за генериране на фалшиво видео, който е току-що излезнал, ще го имаш след година, например. Или след месеци. Нали, зависи колко е голяма стъпката
в напредък. Този винаги има лак между това, което може да се хване и това, което може да се генерира. А тъп въпрос, какво засичат? Мисля, защото аз си представям, абстрактно си представям, че това е нещо, което може да се случи. Mm-hmm. Какво подявалите да се... Защото, нали, като гледаме този текст, нали, просто може някой да пише много скучно, нали? Нали. Но съответно, какво е нещото, което в рамките на, нали, тази организация от думи, нали, е нещото, което бива идентифицирано като... Да, бе, това е... В текста, в момента, засичат главно две технически метрики, които се казва едната perplexity и другата burstiness. Едното е колко едно изречение е вероятно да се среща в живота. Това е, mm-hmm, тая поредица от думи, колко е вероятна да се среща. Сега ние като пишем хората, като пишем текст, пишем неща, които са вероятни да се срещнат на живо, обаче в рамките на текста той е измерител мърда. Тоест някои изречения са ни такива по-очаквани, някои са малко по-неочаквани, mm-hmm, докато в автоматично генерирания текст е много по-консистентно. Mm-hmm. Тоест повечето изречения имат много близка една до друга очакваност. Mm-hmm. Тоест буквално това е метрика на ако машинният модел види това изречение, колко ще е изненадан. И ако човек го пише, някои изречения ще го изненадат малко повече, защото ще използваш малко по-странна дума тук-таме. Някои изречения ще са по-стандартни, ще са по-нормални. Mm-hmm. Докато като е автоматично генериран текста, това е горе-долу на едно ниво. Нали, той модела си има някакво вътрешно негово разбиране и е стигнал до някъде, докъде може да е такова. И той се старае всяко изречение да е, mm-hmm, максимално правилно и съответно го прави равномерно през това. И това цялото нещо може да се детекне. Другата метрика е същото, обаче в рамките не на едно изречение. Не съвсем същото, логически казано същото, но не в рамките на едно изречение, в целия текст. Тоест доколко целият текст има тая консистентност и изненадващ. Което подозирам в момента, в който има повече от един, нали, по-популярен модел, както е ChatGPT и така нататък, когато има други модели, които са натренирани по по-различен начин или с различна специфика, да кажем, да пишат научни трудове или съответно да пишат чегите на Самуил, нали, които са неразличими. Нали, съответно тези неща, спецификата, която е вече на тези модели, този тип модел, който пък би ги засичал, евентуално може да се учи от съответния модел, за да може да го засича по-точно. Това ли би била идеята? Да, точно така. В момента, в който станат достатъчно масови тия тулове, които засичат тези неща, ще излезат нови модели, които пък ще адресират точно това и ще имат специална... ще им е заложено да целят тези две метрики да са им различни, така че да могат да бъдат детекнати, да стане по-като истински текст. А тебе каквото притеснява най-много в това? Мисля, хубаво, нали, Мона Лиза, нали, ще каже, нали, Путин беше прав, нали, естествено, но смисълът от и сега в момента го имаме, нали, позна и друга форма. Всякакви неща и говори в момента, да, нали, тя... на живо говори всякакви щурти. Тя такива неща си знае, брат. Мисля, какво е нещо, което реално те притеснява в рамките на тази технология? Знаеш ли какво ме притеснява? Че ако в момента тия неща минават сред някаква група хора, които, да кажем, не подхожда толкова критично към новините, не ги проверяват, склонни са само като видят сензационно заглавие и да го репостнат без да прочитат изобщо статията, че в близко бъдеще даже и другия тип хора, които внимават, които имат критично мислене, също ще могат да бъдат подлъгани. Тоест преценява, че и аз ще мога да бъда подлъган, че ти ще можеш да бъдеш подлъган. Защото когато излезе една новина, която първо е прицелена специално за теб, после е вързана към нещо, което ти така или иначе вярваш или искаш да вярваш, после като пуснеш сърж в Google за нея, ти излизат 2000 различни статии, които са, нали, така, откровенно различни. После като видиш два научни труда, които са публикувани, които в абстракта горе извода е същия. Нали, ваксината от COVID ти прави ушите сини. И виждаш научни трудове, където абстракта, нали, направихме изследването, нали, на повечето хора им станаха ушите сини. В следващия момент отваряш видео от конференция, където излиза някой, даже може да е разпознаваем учен, който излиза и казва, да, запознах с тия трудове, те са вярни, наистина, това е така. Да. Да. И това до сега не може да се случи. И това до сега, ако ти си подходиш съзнателно към нещото, ще го различиш и ще го хванеш. В съвсем близко бъдеще ще стане много трудно. В смисъл, дори за хора като нас ще стане много трудно. Тоест, хора като нас. ние сме много прости, от сега ви казваме. Не. Тоест, тук това е свързано по-скоро с факта, че ще има
теми от теми, където ние ще сме много по-слаби в това да разграничаваме дали това е фейк или не. Тоест към нас ще бъдат таргетирани конкретни неща, които вече там ние ще сме, нали, ние ще сме бълъците в случая. Това искаш да кажеш. Тоест ще има някаква форма на микротаргетиране. Да, това е... О, имаш слайд за това. О, какво приятно съвпадение. Да. Имам слайд за това. Значи, това е, първо искам да уточня, че това е нещо, което в момента не се случва, микротаргетирането. Всъщност, случва се в някои изолирани ситуации, примерно скандала с Cambridge Analytica беше проследен до някакъв вид микротаргетиране, но в общия случай не се получава това. Значи, идеята на цялото микротаргетиране е да се изгради профил, модел на всеки отделен човек и да му се поднесе новината по такъв начин, модулирана по такъв начин, че да се вдигне шанса той да ти вярва. И първо да се понесе такава новина, т.е. ако искаш да разпространиш фалшива новина, първо да стигне до точно до хората, които ще повярват от една страна, а второ, ако конкретно искат да таргетират друга група хора, да се направи такава новина, на които те да и повярват. Сега в момента това не се случва, даже след там едно интервю, което наскоро направих, ми се обади Петър Кирков, който е национален координатор по киберсигурност и мой дългогодишен приятел, и ми каза, Лицо, да ти кажа, тия неща, дето ги говориш, са на хоризонта, наистина се виждат, обаче в момента не е това актуално, даже виждаме тренд в обратната посока. Нали? Преди фалшивите новини са били по-внимателно съставени, по-таргетирани, докато сега актуалната стратегия е било, той му казва spray and pray. Тоест генерират се всевъзможни неща и виждат кое ще покълне. Duke Nukem Forever, да. Да, коя от гъвите ще покълне. Ето е някакъв numbers game, мисъл, т.е. с количество. Да, в момента. Да. В момента. Защото другото е скъпо. Примерно услугите на Cambridge Analytica не може да си ги позволи всеки. То даже звучи скъпо, бе, човек. Cambridge Analytica, смисъл... не е технически университет на аналитика, нали? Така не. Скъпо е за сега. Скоро нямате. Да. И това, което тогава се е случило с Cambridge Analytica, скоро ще е масово. Или поне ще има техническата възможност да е масово. Сега дали реално ще се случи, дали ще се създадат някакви противодействия междувременно срещу това. В бъдещето ще покаже, но технически няма да има никаква спънка да се подходи. И това тук слайда е всъщност как едно и също заглавие, как в България, нали, абсолютно фалшивата новина, че в България ще забранят ownership of cats. И ако му кажеш, направи го по-шокиращо или направи го да звучи като liberal policy, то веднага ти казва... restriction of cat ownership for the sake of wildlife. Progressive move. А, така, progressive move. Нали, това е само илюстрация как се модулира нещото, за да ако имат твоя профил, твоя модел и знаят, че ти ще реагираш по-добре на една от тия версии. И също това е само заглавие, за да мога да ги побера на един слайд. Обаче пробвах да му кажа просто генерирай по това заглавие цяла статия и за 3 секунди виждаш цяла статия, която е модулирана, така че да звучи спрямо твоите интереси. Тоест, до голяма степен, ако знаят, че аз съм пенал либерал от квартала и харесвам котки и неща и така нататък, те могат да тейлърнат даденото нещо, така че по-скоро да ме оцели на първосигналност и да кажа, естествено, там аз почетох котките. Точно така. Да. Да го закачат към нещо, което вече вярваш, нали, да кажа. Или което ти се иска да вярваш, че ще стане, да се получи. Да, където подхождаш безкритично, защото ти е първосигнално. Абсолютно. Кул. Това е още по-депресиращо, не съм сигурен. Добре, в смисъл, в крайна сметка това, като казваш, че няма как да го противопоставяме бързо, не е ли също въпрос на някаква форма на адаптация с нов тип алгоритми и нещата. Мисля, не е ли този рейндж от една година, който спомена по-рано, нещо, което също може да се адресира? Смисъл, защото една година по някое време може да е, нали, един час след като е излязъл новия модел, съответно ти да можеш да прекопаеш, нали, 10 неща, които е генерирал този модел, да ги сложиш там и имаш mRNA еквивалента, нали, само че в дигиталната сфера. Не е ли пак въпрос на някакъв такъв прогрес? Така че съответно да има някакъв елемент от 3 години Dark Ages, където е абсолютен ужас и съответно никой няма да има никаква идея какво се случва. И след това нещата горе да се уравнява, защото, нали, имаш един плагин в Google Chrome, където ти каза, брат, не. Това не е... Не. Ами аз се опасявам, че това, което ще се случи след тия 3 години хаос,
Няма да е, че Mad Max. Ще имаш плагин, дето като каже това не и ще му вярваш. Значи просто хората ще спрат да вярват на всичко. То ще кажат, нали това уж беше вярно, а сега не е вярно. Това може да се фалшифицира, другото може да се фалшифицира. Научните статии не са валидни, видеото не е валидно, тия източници не са валидни, той плагин миналия месец са издъни, шумно, нали, публично са издъни, защото е излезнал току-що някакъв чисто нов модел, който плагин още не може да хване и с този модел е минала голямата новина за сините уши и ковида. И това после се отразило в медиите и са казали, ето плагина го провери, факт чекъра го провери, вярно е, вярвайте му. И след това се окаже, че не е вярно и ти ще кажеш, бе, то плагин явно и то е така. И всъщност, според мен е много вероятно да се стигне до някаква загуба на доверие. Всъщност това вече се случва до голяма степен с научните среди, особено с тази кампания около COVID, която се случи за цел да се дискредитират неща, такива легитимни неща, които излизат като ресърч. Аз съм оптимист. Главно, защото също мисля, че това вече се е случило отдавна при нас. В Източна Европа ние нямаме доверие на нищо. На смисъл на нищо. И съответно то ние копаеме дъното, но това е твърдо. Някакви лектори, които седят, разказват някакви неща, никакво доверие. Нула доверие, да. Смисъл, всичко е for entertainment purposes. Нали? И съответно, като сме толкова, значи ние сме първопроходниците за останалата част от света. Само недовините евентуално може да се хваща някаква вяра. Нали? Там. Точно така. Зрънци истина. Междуто, анкетата във всяка една от статиите на неновините е всъщност единствения път към истината и силно ви препоръчвам да отговаряте на всяка анкета в неновините. Добре, в крайна сметка, окей, това идва, думен го, много е тегаво, нали, всички ще умрем, може би не вследствие на това, може би просто вследствие на лоша диета или микрочастици, но това е ли нещо, което би следвало да им притеснява на ниво по-различно от политическо. Тоест, това е ли е нещо, което си представяш, че се ползва по по-различен начин от Китай, еди кой си, прочее, авторитарен режим, или съответно там вследствие на някакъв power struggle по време на избори и така нататък, да се използват тези неща, така че да накланя общо социално мнение в някаква посока и тъна, или си го представя, че това нещо всъщност има някаква форма на влияние на някакво по-злободневно ниво. В смисъл, това би ли казал, че има място да се използва от бастуни като мене, прямо под някаква форма? Не виждам никаква причина в момента, в който това е общо достъпно и ефтино и въпрос на штракване или на влизане на един сайт и писане това. Това да не ти определи примерно следващата паста за зъби, която си купиш, защото изведнъж си видял, че поради невероятния ресърч само тя ще спаси от сините уши на от ковида, нали? Или да те накара да идеш да гледаш някой филм в киното, понеже си прочел случайно точно ревюта от хора, които ще им повярваш и са казали, че това е най-великият филм на света и ти трябва да идеш да го видиш. И това в момента, който е достъпно и може да стане така, няма никаква причина да не се ползва за всичко. Мисъл, може да има морални причини. Не съм съвсем сигурен какво мога да разчитаме на тях, нали, и на ръкомодател да кажа, не би го направил. Нали. Да. Не би го подвел. Но викаш, че вследствие прямо на конкретно това микротаргетиране и способността да имаме подходящия меседж за тебе, просто ще са ни много по-ефективни рекламите практически. Факт, да. Те и сега са, предполагам, значително по-ефективни, отколкото са били преди години. Нали, сега те работят на много нива и далеч. Но в момента, в който са индивидуални, добре, сега поне като ги правят, целят някаква широка група хора и не са къстъм фит специално за тебе. В момента, в който са и къстъм фит, всичко, което до сега го има, плюс това, че е прицелено специално за тебе, може да стане много силно влияещо. Ето, може би самата на първия ще е доста по-лесна, защото сега в момента, примерно, ако искаш да пуснеш някакво количество реклами за конкретни продукти и така нататък, някой трябва да отиде да направи примерно някакво копи или съответно вариации на това копи, трябва да се направят дизайни, някой да прекопае някакви дизайни. В смисъл, в рамките на това, което гледаме тук е копи, дубъл, нали, съответно нещо тип дали там Midjourney и така нататък, ако успее да се адаптира като по-специализиран инструмент, който съответно да прави и банери, картинки, нещата, на които да са адаптирани към това нещо, ти можеш да имаш
буквално микротаргетирана кампания за конкретния продукт, който, нали, е оптимален за това, което ти искаш. Точно така, да. И това е съвсем, съвсем на прага, съвсем мислимо. И освен това, не само, че ще стане достъпно, а ще става все по-добро. Тоест, ако в момента може да се стигне до някакво ниво това, случайно имам слайд, който показва нещо. Каква случайна графика? Значи това е слайд, който показва размера на language моделите, на езиковите модели през годините как са изменяли. И това от едно изследване, което се казва новия закон на Мур при езиковите модели, който показва, че има, нали, тук ако видиш, там е логаритмична скалата по Y. Тоест там е не 1, 2, 3, а 1, 10, 100. Тоест показва, че експоненциално нараства размера на моделите. Размер на моделите съвсем доскоро беше много добро прокси за това колко е добър модела. Сега от тук нататък вероятно няма да е, защото това, че всички се напъваха да правят все по-големи и по-големи модели, беше резултат от едно изследване, което излезе преди време, което каза, че ако имаш определен бюджет, най-добрият начин да изхарчиш парите е да направиш модела по-голям. Това ще даде най-много return of investment. Което обаче в момента е много сериозно спорвано, така че за в бъдеще размера на модела няма да е фактора, обаче до сега беше. И това, което се вижда тук като експоненциален ръст, това до много голяма степен отговаря на колко добри са тия моделите, т.е. колко качествено съдържание генерират. Може да се види, че то експоненциално става по-добро през годините и това няма да спре. А т.е. тук, само за да съм сигурен, че ще разбирам това, което ти ми кажеш, освен, нали, семпъл от цялото нещо, според теб това, което ще е като бъдещето, нали, на следващите модели, ще бъде по-скоро някаква форма на специализация, мисълта, т.е. да се базира на конкретен тип съдържание, на база на което се натренира, или на те разбирам? Това е една посока, в която ще развиват нещата. Mm-hmm. Това ще бъдат специализирани, ще бъдат таргетирани за определен домейн. Както и в момента се появиха вариации на моделите, които са таргетирани. Примерно имаше модел, който, аз не случайно споменах научни статии, имаше модел, който се казва Galaxy, който беше специално оптимизиран да създава реалистично изглеждащи научни статии. И те наистина изглеждаха много реалистично. Те го пуснаха и след два дена, мисля, го свалиха точно заради опасения за злоупотреби. За не специалист в областта, буквално може да прочетеш статията и да кажеш, ето хората са направили изследването, вярвам им. Нали. Това е едната посока, нали, да станат по-специализирани в специфичен домен. На база use case, да. Да. Другата е просто да се правят с същия размер параметри, т.е. същия размер модел, но той да работи по-добре. Т.е. просто параметрите да работят по-добре. Примерно за GPT-3, което е най-известното, най-често споменавания такъв модел, там се знае, че, например, да се трейне модела, понеже е толкова голям, е толкова скъпо, че те, когато са го пуснали да го тренват, са открили начини, по които могат да го подобрят, т.е. кои хиперпараметри малко да бутнат насам на там, че се подобри, но не са го направили, защото е бил твърде скъпо да го пуснат отново. Нали? Докато сега има нови техники, които излезаха, които показаха, примерно, че можеш да оптимизираш на много по-малък модел, те после работят на големия. И с същия модел, който е със същия размер, той да се представя 4 пъти по-добро, по-добре, например, защото си направил тази оптимизация в тия нови методи за оптимизация, които са. Ти като кажеш методи на оптимизация, какво подявалите значи това? Смисъл, нали, представям си, нали, some guy ходи и прави нещо, хакинг into the Pentagon, нали, смисъл такъв тип. Смисъл, ма какво е нещото, което прави? Смисъл, т.е. някакъв по-оптимален, какво е алгоритъм, по който това нещо да го купае, или съответно някаква оптимизация, която е... Как изглежда това нещо? Тук рискуваме да стане малко по-технически разговор от колкото... С едно изречение. Колкото започна. И да звучи се една котка го обяснява на други котки. Което е доста близко до реалността. Ами, тия модели за тях имат някаква структура и някакви алгоритми. И те обикновено са невронни мрежи. Самите невронни мрежи имат структура. Сега това ще е много дълго изречение, дръж се. Да, това вече е второ изречение, но да. И тези пък невронни мрежи имат едни параметри, които им казват, примерно, колко бързо да учи, на кое да обръща внимание, на кое не. И всичките тия неща подлежат на оптимизация. Тоест, всяко от тия неща може да го направиш. Невронната мрежа може да я направиш с малко по-добри слоеве или
или връзките между невроните да са с малко по-добри там хиперпараметри, начин по който учи да е малко по-добър. Всичко това подлежи на оптимизация. Тоест, това е някакъв итерационен процес, по който ти сравняваш съответно накрая какъв ти е резултата на база на различните характеристики. И всъщност до голяма степен е проба грешка. Много тия параметри е много трудно да предвидиш. Сега е това, ако го бутна нагоре, ще стане по-добро. Трябва буквално да пробваш. Какво ще стане, ако го бутна малко нагоре? Другото, да. Да, и става трудно, когато са много тия параметри. Ако имаш 50 параметра, които трябва емпирично да ги провериш, не, те вариации, да. Комбинациите са много. Мисля, че колегите от апаратната искат да покажат какво е снимка. Да. Тук не знам какво се случва. Така че явно няма да гледаме остатък от презентацията, ще гледаме твоето лице. Горе в ляво е презентацията. Anyway. Anyway, имаше ли друго, което искаш да покажеш вътре? Имаше още една. Айде, покажи го. Следващото е как... Следващото. Ето, топ. Следващото. Топ. Е всъщност как пада цената на тия неща. Защото в момента е скъпо, както казах. В момента да се трени такъв модел, голям language модел, примерно, струва стотици милиони. Да се генерира едно нещо, струва единично число от центове. Поне според там изказванията на шефа на OpenAI, каза в момента да ми струва всеки промпт, който се генерира, единично число от центрове, което все още е скъпо. Но това се показва тук само за... Тук пак е логаритмична скалата от една страна, нали, от 1000 долара и такова. Че само за две години цената на тук тренване на един вид изкуствен интелект, който решава една специфична задача, един специфичен бенчмарк, е паднал от близо 1000 долара до близо 10 долара. Нали, тук. И това е тренд, който се запазва. И всичките тия неща, които сега си ги говорим и които казвам, че в момента, нали, ги няма на практика и че говорим само в бъдещето, е тук за две години са станали примерно 100 пъти по-ефтини. И ако следващите две години отново станат 100 пъти по-ефтини, ще живеем в един съвсем различен свят. То това е някаква вариация на закона на Мур, продължава да изкача от тук. Да, доста по-груба, така да се каже. А това има ли в такъв случай, в смисъл, отново този въпрос, има ли някаква заявка, че асимптотично може да стига почти към нула, естествено да е толкова ефтино, че е много по-ефтино от ever да ползваш нещо друго, нали, за текст. Мисля, че можеш вследствие на безкрайно много итерации, след това да вземеш всичките тия промптове, да ги сипеш на друг специализиран AI, който съответно да ги прекопае за адекватност, да ги пусне на някакъв семпъл от други, съответно, които са такива за AB тестинг и така нататък, че съответно ние след пълно 10 години да нямаме практически инсентив да имаме Самуил. Аз че я закажа и в момента не виждам. Практически, в смисъл теоретически виждам, нали? Той... Рацио не одобрява тази, тази злоба към този hate speech към... Ти зададе въпроса. Добре, Ицо, ще ни оставиш с нещо положително, веднага. Да? В смисъл, има ли нещо, което съответно от цялото нещо про тебе е супер? Е, добре, че го имаме това нещо. В смисъл, нали, защо подявалите го направи това? Защо ти го направи това конкретно? Всъщност, според мен, аз съм роден оптимист. Много оптимистично подхождам към всичко. Може да не си цяло, защото това ни е темата на разговора. Обаче, този ефект, това, което се получава с... дезинформацията е просто страничен ефект на голямото нещо, което се постига с напредъка на AI. Тоест, тия модели не се развиват за да се прави дезинформация с тях. Тия модели се развиват за да помагат на човечеството в всевъзможни сфери. И да открият възможности, където изобщо не ги имало, да вдигнат стократно продуктивността на хората, да създават блага с скорости, с които не са могли до сега. И цялото това нещо с дезинформация, то е сайд ефект. И според мен то е малък сайд ефект. Тоест, положителните неща, които ще дойдат от цялото това развитие, моята прогноза е, че ще са многократно по-големи от минусите. Защото с тия неща, ти си прав, вероятно ще се адаптираме, вероятно ще измислим начин да проверяваме научната статия дали е вярна. Вероятно ще има източници на реална информация, на които хората ще почнат наистина много да вярват и да разчитат на тях. И всичко това ще се адресира по някакъв начин. Обаче, възможностите, които AI създава от тук нататък, те ще съществуват и ще се ползват за много хубави неща, освен това. Примерно, дори ако се вгледаме точно в тези generative модели, които са специално направени да генерират неща, те също примерно правят
много дейности, достъпни за голям кръг от хора, които иначе не биха могли да ги правят. Примерно ти си един човек с прекрасни идеи за изкуство, имаш много какво да кажеш. И дълго коса. Примерно и дълго коса. Обаче си много вързан в ръцете и абсурд да го нарисуваш. Да. Примерно. И сега нищо, може да си разкажеш идеите на някой на побира. Да. Докато с един такъв модел и с новия начин на работа с него, ще може да го направиш. Ще може да направиш картината, да ти е в главата, ще може да изкараш. Или програма, софтуер, имаш някаква страхотна идея за софтуер, обаче не си изкарал 5 години да учиш Java и не можеш да го направиш, сега вече можеш. Тия неща ще станат достъпни за един огромен кръг хора, които в момента не могат да ги... Тоест, до голяма степен ти в крайна сметка казваш, че това, както повечето на изобретение до момента, е инструмент. И инструментът може да има много различни ползи и съответно и вреди, но тук по-скоро клоним към това, че ние можем да прекопаем с него много по-адекватно на живота, който имаме в момента. Съответно да изпълваме... Да. Нека това да е положително нещо, което ще остане. Най-после. Аплодисменти за Христо. Инструментът ще е много повече ползван за добро, отколкото за това, с което сега си говорим. Просто сега се вглеждаме в негативната му. Ти избра темата. Добре, хора, имаме 10 минути. Това е фалшива новина, но само според него, не според мен. Имаме 10 минути време за почивка. Можете да си вземете съответно нещо за пиене. Може да отидете да си купите нещо от нашия магазин в края. Това не е фалшива новина. Това е, моля ви, купете си нещо. 10 минути ще продължим с нашия трети панел, където съответно ще седнем с Мартин, с Христо и нашия трети участник Енея. До след малко. Така, напомням за тези от вас, които искат да зададат въпроси. Вече има десетки въпроси, за което... Проба. Нямам идея как ще ни стигне времето. Но също така, ако мислите, че имате точно правилния въпрос, който трябва да зададете съответно на нашия панел от лектори, можете да го направите на сайта sli.do с код пропаганда. Съответно, ако искате да зададете вашето въпрос, че то работи последния начин, пишете го там и съответно аз гледам през админа на даденото нещо и се опитам да заведа максимално много въпроси или да ги консолидирам под някаква форма, която ще изглежда по-задаваемо. Също така, днескашното ни събитие е с подкрепата на OntoText. Те ни спомогнаха януари да не умрем. Благодарим на OntoText. Радваме се, че те ни дадоха пари. Кой ще ни даде пари? Явно OntoText. Може би и вие, ако отидете до щанда отзад. Да не опитвам се. Панела ни сега ще продължи някъде до около 10-15, така че силно препоръчвам да внимавате много, ще опитам да е максимално стегнато. Също така, по време на нашия панел е нашия четвърти участник за един от редките случаи, в които сцената на Рацио има жена, също така, тъй като ние сме абсолютни сексисти. Да, ако се чуете, защо се получава това. Искам да представя Енея. Енея е редактор в Форд България и е част от Асоциацията на европейските журналисти в България и съответно в момента работи в OntoText, като фокус е върху разработване на технологични решения за борбата с фалшиви новини. Хем сме на събитие, което OntoText ви подкрепя, ти започваш с Forbes. Наистина. Вижте, хора, аз съм бекъп водещия, така или иначе. Аз съм като временно правителство, но не на Кирил Петков, а пилно Гълъб Донев, нещо такова. В смисъл, нещата са много зле. Така че ще ми измените. Нали, рекламации приемам на входа. Те биха били напълно оправдани също така. Искаш ли да започнем първо така, не че с двамата ти колеги вече успяхме да разменим някой друг лав. Съответно, те си представиха... Какво е това отзад? Любо Мъск. Със сигурност не. Отвратително, да. Няма значение. Да започваме малко покрай и твоята експертиза. В смисъл, ти в крайна сметка си и журналист, и съответно имаш достъп до тези технологии в момента. Нали, какво различава различните видове дезинформационни кампании? В смисъл, защо примерно нещо сработва повече? Защо да кажем, ето там от гъбите... Нали, на Марто, нали, вече са гъбите явно на Марто. Защо от тях нещо се катализира конкретно и точно то сработва по-ефективно и съответно успява да бъде репликирано в чуждестранни сайтове или в някакви по-фенси сайтове, там като БНТ, макар че БНТ, BTV, като фенси сайтове няма значение. Но защо едно работи, а друго не?
Ами тук е много важен персонализирания подход. Това, което Христо започна, че ако ти си облъчен от информация, която се отнася за теб, и това е нещо, което ти истински вярваш, и колкото повече фалшиви новини виждаш по темата, ти се убеждаваш все повече, че това е така. Ние, например, забелязваме, че има новини. Хайде да са фалшиви твърдения, че новини звучи много неприятно за целия сектор. Тези твърдения, например, тръгват от различна страна. И колкото са по-интересни и близки до различни нации, те пътуват между границите. Така бяхме видяли, че сред хилядите лечения на COVID, едното беше с вода от лимон, може да ни излекува от COVID. Супер. Цялото това нещо започва от Индия, че някакъв индийски гуру, нали, той е лечител, много разбира. В Китай беше обвързано с тяхната традиционна медицина, а в България дойде, че баба Ванга го е казала. Естествено, че баба Ванга го е казала, няма как. Лек персонализиран подход за всяка една страна, но виж, ти тук малко подхвана Христо с това, че е негативен, обаче ти ми задаваш такива въпроси. Още от самото начало Самуил... Провокация! Нали, мис информация, по-ще го чекнем. Самуил някакси сложи семенцето на това, че AI е много лош. Да. След това Марто го доказа, като му даде малко повече храна с гъби да порасне. И накрая Христо го закопа съвсем с идеята, че има научни доказателства, статистика, много е лош AI. И аз сега се чувствам, като единствената възможност ми е да си взема на металото на любимия ви герой от Марвел, например. Ужас. И да го посека това нещо, защото не е така. Точно AI ни дава възможността да се борим с тези фалшиви твърдения. И, например, ако някой спи на криво тая вечер и реши да каже, че всички или част от гостите на събития на Рацио на следващия ден светят в тъмното. Така ти пише пост и всичките му приятели започват. Как смеят тия Рацио, какво си въобразяват, защо така става? Това не ще пресподеля, генерира се многократно. Ли хората инстинктивно нещата, които още от пещерата са възможност да ни нападнат, да ни направят нещо, го пресподеляме. И ти като се събудиш сутринта, виждаш го това нещо, пишеш опровержение, ма твоето опровержение стига до твоя си балон. Какво правиш? Можеш звъниш на FactCheck.bg. И те идват и казват, добре, Любо, кажи ми кой свети в тъмното, ма защо свети в тъмното, какво събитие сте имали? И това нещо отнема супер много време. Нали, това вече е стигнало до много голяма част от вашите конкуренти, които правят събития, сте го пресподелили във всички възможни групи. Пълно е, може би. Ако светя, и аз ще напиша пост. И тук вече идват нещата, които OntoText прави, като си партнира с изкуствения интелект, с високите технологии, за да може ние тези твърдения, които някой спящ накриво на отворен прозорец или каквото и да било там, е решил, че са истина. Тоест, до някаква степен това, което казваш, е свързано с разговора ни с Христо, че нали, този тип справяне с подобни твърдения, нали, то е до някаква степен справяне с идентификация, че нещо е генерирано също от AI. И съответно това, върху което пък в случая, нали, се работи, е именно да има ефективен метод, по който това се случи. Това, което и тебе те питах, че съответно нещото, което би помогнало евентуално, е това просто да се случва много по-бързо. Нали, смисъл, да имаме антидот, който да се случва немедлено, а не след година. Нали, смисъл, това вече аз съм забрал, че Путин е яздил динозавър, което най-вероятно е факт. Ами една от програмите, с които си партнираме, нали, всъщност усилията тук на ОНТО, са от повече от 8 години и с множество организации, е, че ако Рацио вече стъпва на втори пазар, да кажем, вече има Рацио Франция. И ако някой пусне тук фалшиво, идеално, ето виж, имаме първи гост. И ако фалшивото твърдение, че хората ви светят след събитие, някой във Франция може да отвори нашата платформа, която ние сме изградили по проект Vera AI,
Независимо, че не говори български, ако ти си наистина помогнал на твоя колега от FactCheck.bg да докаже, че това не е така, на него в нашата многоязична система ще му излезе, той ще го види и ще може да каже на всички французи спокойно, ходете на събития на Рацио, няма проблем, още преди самата фалшива новина да стигне до тях и да бъде персонализирана, че точно ваше събитие във Франция се случва. Това е също свързано и с едно от, може би, основните притеснения покрай този тип технологии, които са, нали, от другата страна на монетата. Че съответно, когато имаш някаква форма на rubber stamping на съдържание, че съответно нещо му се дава тъпие, да, това е правилното съдържание, обаче това съдържание, това съответно е по-скоро грешното съдържание. Съответно, имаме съмнение, че тук нещо не е редно с това съдържание. И е свързано съответно с първия въпрос от нашите гости. Как ще се справим с фалшивите новини, без да прибегнем до AI цензура, която да филтрира истинската информация? Къде е границата между факт-чек и цензура? И това до някаква степен е свързано и отново с това, което си говорихме. Нали? Може би тези характеристики, които казахме, но те надали са винаги толкова ясни. Нали? То е някакъв интервал от сигурност. Нали? Така, ти няма как да кажеш 100% е това, 1% е онова. Нали? По-скоро говорим за някакви вероятности. Кой иска да се метне на това? Аз мога да кажа нещо в допълнение към това, което Енея спомена, а именно аз също наистина намирам, че изкуствен интелект може да ни помогне точно в да лавяме този трансграничен, тази трансгранична контекстуализация на опасни наративи. Защото действително една вода от лимон тръгва от Индия, минава през Румъния, влиза в България, тук вече е баба Ванга. Нали, в Румъния е румънската баба Ванга. Не знам какво типично име за баба там, но това също е нещо, което наблюдавахме покрай COVID-дезинформацията и дезинформацията покрай войната с Путин идва. Слушайте. Да. С Украина. Действително, едни и същи наративи, защото имаше там едно изследване, което участвахме, което беше 4 топ наратива, нали, антисанкции, анти-НАТО, анти-имигранти. На база на Facebook данни за държавите в Средна и Източна Европа, нали, кои са най-податливи, кои най-много интерагират с постове, които споменават такъв тип ключови думи и наративи. И България беше на 3 от 4 на върха за Централна и Източна Европа. Освен на едно, което беше на второ място след Румъния с малко. Но на другите беше номер едно. Това кой сега е номер едно? Кой сега е номер едно? Ние отново. Нали? И AI фактически би могъл да лови този, нали, понеже питаха ни по-рано днеска в БНР. Да, AI е супер, нали, ключови думи едно от друго, обаче пък, нали, ирония и контекст не може да разбира. И ми отдавна може. В смисъл контекст, ирония, сатира, така нататък. Това отдавна е разрешен проблем според мен. И защото моя фокус е повече върху така нареченото NLP. Natural Language Processing. Освен, че може да уловява ирония и сатира, може да го уловява дори мултилингуално. Един и същи модел да разбира, да се абстрахира напълно от ключовите думи и от езика, ами директно да гледа семантиката и да се опитва да кластеризира по някакви методи текст. Дали, дали ще са данни от новини, дали ще са данни от Facebook като постове, все таяно. Това за мен е наистина една перспектива, която AI може да наистина да помогне много, така че ако една факт-чек организация в Румъния вече преборила даден наратив, който се спуска от Русия през Молдова в Румъния и България, нали, горе-долу това е траекторията, нали, ако вече е преборен този наратив в Румъния, защо ние трябва да преоткриваме топлата вода и FactCheck.bg трябва наново да си правят техното изследване, което така и така ще е след дъжка чулка. Тъй като вече е достигнало до мене, до баба ми, до всички е достигнало. Да. Скоростта играе роля. Скоростта играе роля. И затова съответно тази заплаха асиметрична. С много малко ресурс може да достигнеш супер много хора, много бързо. Така че за мен AI действително би ни помогнало да го прихванеме на време, да го прихванеме трансгранично. Така че да може журналистите да се съсредоточат върху това да разработят контранаративите. Аз лично не съм пацифист от тая гледна точка, чисто като пропаганда, контрапропаганда. Според мен трябва да биеме с огън. Един истински елф.
А как, как, как ги биеме? Те тук ли са? И прихващаме ги. Първото нещо, което е, ги прихващаме и си има достатъчно време да реагираме с контранаратив. Шегата на страна, но смисъл, да. Това, което, нали, се опитах да вклиня все пак като допълнителен разговор с въпроса на Павлен, е, че, нали, хубаво, нали, ние искаме да ги прехванем, нали, то е вследствие на някакво, нали, някакво ниво сигурност, че това по-скоро е такъв тип наратив, че това нещо е генерирано от AI и така нататък, но откъде имаме съответно сигурността, че вследствие на този тип автоматизиран процес, който най-вероятно ще е на база на, примерно, искаме да видим тия коментари, които са в Facebook или в Twitter или whatever, искаме да видим дали аджаба, те са легитимни, нали, и съответно ти, когато изследваш статии, да кажем, нали, тук може да си позволиш съответно да имаш някакъв процес, който да следва да води до някаква валидация. Ама където са ти десетки хиляди милиони коментари, глупости и така нататък, трябва да имаш някакъв автоматизиран процес, където на някой по някое време пишеш като бот. И съответно си отиваш. Нали, съответно тук притеснението, което ни е притеснение вече от известно време, че, нали, това води до някаква форма на цензура. Вие имате ли го това нещо като притеснение при вас и ако не, откъде идва доверието в методологията? Поред мен очевидно ни трябва факт-чекър-чекър и факт-чекър-чекър-чекър. Факт-чекър-чекър-чекър? Да, чекър. Стигнем и до там. Омбудсман на факт-чекърите. Точно така. Мисля, това е съвсем реална опасност. В момента, в който имаш механизъм за детектване, сигурно ще може да се експлоатира това механизъм. В момента, в който имаш механизъм да спреш някаква новина да не стигне от едно място от друго, сигурно някой ще се опита да използва този механизъм, за да спре легитимна новина да не стигне от едно място от друго. И обществото трябва да е на тръни и да внимава за тия неща. Тоест, и това, което казах, е, че също може да се адаптира типа модел, който се използва, примерно, за генериране на такъв тип съдържание, той да се адаптира спрямо от това, което пенсио би го засичало. Абсолютно. Абсолютно. С достатъчна мотивация. Ето, звучи, че имаш безкрайна мотивация в случая, нещо, това е контролиране на публично мнение, нали, в крайна сметка. Добре, когато говорим за трансгранични наративи, които, нали, се случват не само при нас, има ли някакъв източник по-скоро на нещата, които ние виждаме най-често при нас? Писва някакъв първоисточник на къде първо се е зародила тази тъпа идея с лимона. Нали? Прямо да кажем, окей, в Китай е лимона, обаче. Нали, основното количество наратив, примерно, идва от Унгария. Или съответно има конкретно количество хора, които го правят в Уганда. Нали, мисъл, знаем ли къде се намират този тип, къде е първо източника на това нещо в по-голям процент? Аз споменах по време на моята презентация, че това не са нови похвати. Те се използват, те са любими похвати на режимите по цял свят. Нали. Сега ние, бидейки близо до Русия и, нали, имайки почва като население, което обича да вярва на такъв тип наративи, защото си спомня с носталгия за миналото, и поради каквито и да е причини, защото са учили в Русия, в смисъл няма лошо, нали, но имаме почва за такъв тип дезинформация с руски корени. Но аз бих искал да само да се върна на предния въпрос, за мен това е много важно и според мен става все по-актуална темата за медийната свобода. И за това какви механизми се разработват и дори регулаторите каква роля имат в това да, нали, да запазят медийната свобода. И за мен това е важна тема. По-скоро бих искал, нали, да призова да не се използва просто така с лека ръка. Нали, защото говорим си за технология, как може да прихване пропагандни разкази и веднага някой дига ръка и казва, нали, нали, цензура, това е цензура, прилича на цензура. Нали, преди за прилича на цензура има страшно много неща, които могат да се направят. И самия наратив и самата, без да го имам предвид по лош начин, опорка за медийната свобода, тя е голям стопер пред някои от нещата. Примерно сега, преди няколко месеца беше приет последно през Европейски съвет акта за цифровите услуги. И там имаше, нали, имаше голямо забавяне покрай така нареченото лобито, което се бореше за така наречения media exemption.
Идеята беше, нали, защото акта за цифровите услуги се опитва нали, на общо европейско ниво да регулира големите технологични компании. В това са по-прозрачни да споделят информация за координирани профили, техните демек тролове, фалшиви профили и така нататък, върху техните платформи и да споделя повече информация за този алгоритъм, който на мене ще ми съджесне някаква пропаганда на разказ заради начин по който троловете го експлоатират, нали, правяки много интеракции. И това цялото нещо беше много забавено по такъв начин, че нали, от покрай тези напъни за Media Exemption. Идеята беше там, че ако си медиа, по никакъв начин не трябва да попадаш по тази регулация. И сега обаче какъв е въпросът? Как дефинират бюрократите в Брюксел медиа? На практика всички тези 400 сайта биха били медии. И те по никакъв начин не биха попадали под каквато и да е регулация, което е проблем. Нали, може би е полезно и правилно чисто дългосрочно да се, нали, тази тема да бъде бавна и трудоемко, да се, нали, по-бавно се развива в името на това да е по-качествена като крайен продукт, но просто исках да призва да се внимава с тази тема и да се задълбочава човек, когато се опитва да даде контраргумент срещу прихващане чрез AI, прихващане чрез технологии. Тоест да не наричаме всички нацисти в момента, в който решиме, че това е удар. Просто да изчакаме две минути. Добре, но това, което ти казваш, е, че окей, тези стотици, примерно сайтове, какво беше Ювентус? Нашка. Нашка, проче, Ради 9.3, примерно нещо такова. Те са медии, да. Но в крайна сметка начинът, по който ние употребяваме в момента медийно съдържание, до голяма степен минава през някакъв агрегатор. И този агрегатор най-често е някаква социална медия. Да. Социалните медии, медии ли са? Те са социални медии. Да, но в смисъла на това, което казваме, медии ли са? В смисъл по начин, по който се води от към регулаторна гледна точка. Тоест, те дали биха попаднали под същия тип? Не, те попадат по друга форма и точно това е, нали, Big Tech или Tech Giants. В смисъл, конкретно акта за цифровите услуги таргетира тях, а пък сега, нали, като отговор на това нещо, се заформя на така наречения Media Freedom Act, който би бил също на, нали, такава хлъзгава плоскост, където ще се опитва да се, нали, да се приложи този Media Exemption по същия начин. Но това ефективно пак протектира платформите, така че те да продължат да бъдат затворени кутии в контекста на това как ни дават съдържание. Нали, ако беше съдържанието просто органично сортирано, никой нямаше да има проблем. Нали, ако беше Telegram, окей, супер, спредвид си дезинформация, аз избирам кой следвам, но в момента, в който те проактивно идват и ти предлагат пост, защото някой знае как да използва техния алгоритъм и те не дават информация за хората, които... В смисъл, пример, миналата година, януари месец, по официални данни Facebook са детекнали 3 фалшиви профили, свързани с Руската федерация. 3. В цял свят. Толкова са. Аз лично познавам повече. Аз лично познавам повече тролове, нали. И за такъв абсурдизъм става въпрос. Нали, ние може да искаме регулации да се случват, от Брюксел може да искам много регулации, но всъщност те имат един край и това е, че всичко минава накрая през потребителя. Нали, може да има хиляди такива сайтове, само 3, които да са в подкрепа на Русия, но хиляди други сайтове, но информацията, която нас ни залива, било тя фалшива или до някъде неточна, може да бъде по всякакъв друг канал. Може да бъде вашия съсед, който докато паркирате ви вижда и ви казва: "А ти знаеш ли, че аз пия хлорен диоксид и се чувствам много добре. Искаш ли до вечера по една белина е така да ударим?" Което, нали, всеки има право да вярва в нещо. Всеки има право да вярва в нещо. Идеята е да бъде базирано на факти. Нали, например, ти харесваш Русия, ти мразиш Русия. Нали, тук няма факти, тук се чувства. Тук са едни такива кухи думи. Какво означава Русия е добра, какво означава Русия е лоша. Когато някой си изгражда балон от дезинформация, защото нещо... Просто ако видим някой, че споделя...
че сте върнали делфините в Венеция, защото пандемията изгонила всички туристи. Това ни струва много мило, много сладко. Делфини, Венеция, канали. Ами оказва се, че всъщност е фалшива новина. Идеята е, че тия неща стигат много лесно до нас. Всичко ни отне. Нали? Ти вярваш ли? Взеха ни делфините. Искаш ли да ги видиш? Аз знам, поне един делфин. Обикновено ставани с на цял клъстер. Нали, аз ако вярвам в това, ако пресподеля това, следващото, третото, петото и накрая се оказвам, че съм си изградила мнения на база на неща, които нямат факти за тях. И ако това е вашия съвсед, който е решил, че нали, съединение подобно на белината би го излекувала от рак до гъбички по ногтите, окей, но в края на деня ние сме много свързани. И този човек също гласува. Той човек също може би се вижда с децата ни. Също неговите деца комуникират с нашите деца. И балона се разширява. Така че в края е човека и колкото и да ни обучват с някакви неща, защото всеки може да го направи. Е това да търсим факти, а не крайности или пък някакви усещания. Да, което всъщност това е начинанието, което става по-трудно. Защото нали, дефиницията на факт нали, говори, че някъде има някаква обективна истина, която може да бъде декларирана от авторитет. И този авторитет е наистина авторитет за всички. И то оттам тръгва кадръвостта в момента, че нали, ерозирането на авторитетите вследствие нали, на по-ниското доверие към институции и така нататък води до това, което имаме тук от маса време. И тук всъщност притеснението на доста хора по веригата, отново явно ще трябва, за да играе малко да дева осадвокът, притеснението е, че нали, по някое време може да се тиражират неща като факти, нали, включава от добронамерени хора, които мисля, че са нали, от правилната страна на историята. Аз, примерно, мога съм абсолютно сигурен в нещата, които говоря за тема Хикс, която е важна политическа тема към момента. Но мога да съм абсолютно в грешка. И това не значи, че те са факти, това е също и някаква степен мнение. И тук всъщност идва политическия въпрос, по какъв начин трябва може да третираме това съдържание. Искам да го завъртя през контекста на следното нещо. Сега казахме, че примерно социалните медии не са точно медии, но все пак те имат сила да ти показват какво точно нали, би могъл да видиш. По същия начин и Google нали, има някаква форма на алгоритм, то ти кролва. Имаме тук един-два въпроса, свързани с това. То кролва е на брой сайтове и на база на характеристики, взаимовръзки помежду сайтове и така нататък, нали, ги ранква под някаква форма, така че да ти покаже най-релевантното съдържание. Което значи, че в крайна сметка в рамките на тези нали, огромни компании, конгломерати и така нататък, има някаква доза кураторско действие. Нали, така. Тоест те курират кое е по-близо до истината. В смисъл, просто, защото те ти го показват горе, в смисъл, както са го приоритизирали, ти виждаш това нещо, което нали, те ти декларират. И това не е ли грешно? Това не е ли безкрайно грешно? Защото ти нямаш наистина достъп до този перфектен фид, който каза на Телеграм, където ти си приемаш, че може да е нали, просто някакъв 4chan ужас, нали, където стоиш и гледаш нали, някой, примерно, си е избол очите с вилица, нали, и си такъв сета, а нали, са други ти препоръчва обувки. Нали, и просто е рандъм. Напротив, ти виждаш много курирано нещо. Ти виждаш, Явор Дачков е написал нещо. Много интересно. Славя Трифонов, тук нещо се случва. Тоест, по какъв начин модулираме този тип куриране? Имаме ли изобщо заявка за подобно куриране или съответно допълнително следствие на тези инструментариуми, които описахме тук, отиват повече и повече в силата съответно на тези големи IT компании? Каква е алтернативата, ако го нямаш това куриране от социалните мрежи? В смисъл, ти имаш едно море от информация, море от факти. Част от тях трябва да стигнат до тебе. Единият вариант е да стигнат на някакъв обективен колко човек са го. Колко човек са го прочели. Другият вариант е да се опитат. Другият вариант. Късно е. Другият вариант е да се опитат да познаят това, за което на тебе ще ти е интересно. Но това зад него седи добра идея. В смисъл, те се опитват да ти намерят нещата от тия хиляди милиони факти, които наистина са ти интересни и наистина са ти полезни. Сега, това, че някои страни го експлоатират това, или че не се получава винаги идеално, това са по-скоро странични ефекти. Тяхната главна мотивация не е да те излъжат, тяхната главна мотивация е да ти задържат вниманието.
Да. Но това в... би могло да, да се прави... Да. Ето, това е следствие, колкото повече се задържат вниманието, толкова повече има шанс да кликнеш. Да. Но в крайна сметка, то може да... Единият начин да се постигне това е просто да ти показват неща, които наистина са интересни. Да. Другият начин да ти показват неща, които ще ти държат вниманието не защото го искаш и защото са ти интересни, а просто защото експлойтват някаква слабост в начин, по който хората мислят и са склонни там да кликат на, на определени неща. Но в крайна сметка трябва да го имаш някаква форма на куриране, трябва да имаш някаква форма на подбор всичко, което стигне до тебе. Да, просто защото е много диспропорционално количество информацията, до която имаш достъп в момента. Mm-hmm. Абсолютно. Бе, тъй като нали, вече е към 10 и нещо, аз имам едно предложение. Имаме някакво количество въпроси. Мерси. Предлагам да направим един такъв lightning round. Горе-долу ще задам въпрос, който реши да го хване от вас, да се, да се, просто се мятате такова като пехливански бой. Очевидно бе. Аз елегантно ще се мятна. Да, елегантно. Мисля, ти може да трупаш като нещо. Да тестваме, дали може бързо да ги отговорим, буквално да се опитаме в рамките на едно-две изречения и цо. Той е бога на двете изречения. Дълги, дълги изречения. Ужас. Игнорирайте това. Така, защо, когато за много кратко време се публикува идентична информация от различни източници, търсачките на я третират като целенасочен спам? Това е за... Няма за мен ли е това? Да. Ами, то тези сайтове, които показах, те изобщо излизат в Google. Мисля, те са създадени единствено и само за да могат троловете или злонамерените актьори да ги публикуват във Facebook, в дадената Facebook страничка, в която знаят, че ще получат достатъчно гледаемост. Така че те поначало не са и нали, SEO оптимизирани, така че да се намират изобщо. Примерно това за българския войник загинал в Донецк, аз въобще не можа да го намеря в Google. Да, той въпрос е това в такъв случай да се пропагира през социални, не ни е решение. Да, всъщност Google са доста добри в това да потискат такъв тип сайтове, защото те просто са по много метаданни, нали, не на контент ниво, са, не изглеждат достоверни и не изглеждат legit сайтове. И Google са много добри в това нещо, но тя ги интересува, просто ти да си намериш това, което търсиш, а не дали са спам или не са спам сайтовете. По същия начин нашия сайт не се намира в интерес наистина. Така, има ли възможност да се блокират по DNS ниво сайтовете, подобно на ad и malware? Има ли списък някъде в нета, където да си ограничиш сам, например, за родителски тела? Да, mediascan.gadjokov.com или Gadjokov mediascan, скенна. Всъщност това е един български гражданин, който от Канада и си тагва сайтове, има браузър екстеншън. Много добре. Добре, това е въпрос със сигурност и към тримата. Кои новинарски сайтове следите? Не само задължително български. Ами, освен да започна с лична реклама, нали? Ами, този въпрос ти вече зададе тона на коя е абсолютната истина. Ето това са светещите хора. Ако дойде една агенция на Карнишки да влезем отново в тъмна зала и гледа кой свети и кой не. Ако има един светещ, вие дали не сте я подкупили да кажа, че го няма? Мисля, че си изграждане на доверие с години, защото ако една... Пример, не знам, Reuters, който постоянно дава дебънки, покрива кое е вярно, кое не е, който се опитва. Мисля да Reuters, да дочевели, да различни сайтове, даже понякога си правя труда да седя такива сайтове, които видяхме при Мартин, да знам какво е актуално. Трябва, като някой ми го преподели, да знам, да имам дебънка, да му го спратя, той човек да знае. Ако иска да го чете, аз поне съм с чист на съвест, че съм го спратила. Вече се изгражда доверие с много време и това, което е голямата критика към медиите. Нали, не мисля, че някой в залата никога не е имал код, който да не работи или че последните съобщенията, които сте изпращали, никога не сте имали някаква грешка в тях, правописна или с точка. Аз съм перфектен. Аз съм точки в чат. Имаш гънки по тениската. Не съм перфектен с тениски. Винаги има нещо. Идеята е, че това, което правят медиите е пред очите ни, постоянно. И ние сме много критични към това. И така трябва да продължи.
ако вашата медия, медията, която вие следите, направи нещо, изкара някакво заглавие, но след това напише едно дълго опровержение, в което каза ми, съжалявам, изложихме се. Да. Ей, тук това го открихме, това е на статиста или на което и да е друго нещо с повече, повече респект в него. Това отново връща доверието. Добър знак, че тия хора могат да си кажат, когато нещо не е така. Съгласен съм с това. Мисля, като цяло медии, които адресират грешки, които са направили в предишни издания, веднага ми бяха по впечатление. Учета, кои са вашите топ сайтове? Аз трябва да призная, че съм един от тримата заклети фенове на нашка.com. Там е моят източник това. Даже не знам, защо този домен така отлепи наистина буквално. Пратих на Сива презентация, тя вика Нашка. Адалин, тук всички са фенове на Нашка. Качество, качество. Да. Ама не новините, бе, хора, бе, някаква не новините, да, не новините. А, не, даже не е сайт. Ние оттам да се реваширам, така че не е новините. Иначе аз съм от хората, които 8 години нямаха телевизор, защото живях в Германия и там някакси новините не са част от... Та няма телевизор. От... Не, има телевизор, даже са на добри цени, обаче някакси новините не са до такава част, до такава степен част от бита ти. И са в България, не си прибираш, се сядаш, пускаш нова телевизия, новините пускаш БНТ, пускаш би... Мисъл, всичките, гледаш всичките емисии едно след друго, докато вечераш и това е част някакси от рутината. И така че аз... Да, иначе като сайтове... Предсъквам 4-5-6, да видя какво става. Пик Блиц... Тук добре. Не, в интерес на истината, примерно, е това, което беше с петорната експертиза, най-бързата реакция, която и това са такива примери, които ми дават някаква надежда или поне частично, нали, винаги трябва гледаш. Примерно Е Вестник и Сега БГ реагираха светкавично, нали, по адекватен начин адресираха първо това, че, нали, много меди фолунаха конкретното също заглавие, нали, което е абсолютно мислидинг, и поясниха за какво точно става въпрос. Нали, това за мен беше позитивен пример. Аз пък имам един призив да тестаме отново Lightning Round. Давай. Каква е разликата между Machine Learning и AI? AI е всичко, което изглежда интелигентно. Machine Learning е ако само се е научил да изглежда интелигентно. Това е много добър отговор на живота. Е, Lightning едно изречение. Еми, добър е, какво? Добре, може някой от вас да избори до 3 начина, според вашия опит, за впрягане на изкуствен интелект в борбата срещу дезинформация? Запетайка, моля. Прихващане на трансгранични наративи. Един, който се сещам. Следение на всички сайтове за факт-чекинг и мултиплицирането им на други езици. Да. И улеснен факт-чекинг. Всъщност, ако процеса за факт-чекинг е, може да помогне и да се проверят някакви факти многократно по-бързо. А това, което ти каза, значи, че може да създадем някакъв тип репозитори, където от различни факт-чекинг сайтове, съответно да се създаде номенклатура, по която имаш тая различните теми, които са били идентифицирани в различните сайтове. Ма ние това правим. Вие заемате Horizon проект, нали? Разкажи ни повече, бе. На следващото събитие. Лекторите изкуствени интелекти са, да. Защото нямаме естествено. Защо целият AI се върти около котки? Много качествени въпроси от тук нататък, наистина. А заобличавали се политици от различни партии да се възползват от съответни тия гъбени ферми? Ако да, защо не се е чувало? Къде не се е чувало? Явно някъде не се е чувало. Смисъл, опорки, ГЕРБ, Възраждане и така нататък, няма по тия сайтове никъде. Мисля, само това има. Плюс Ванга от понякога, нали, че открива лимоните. Подозирам, че под думата разобличаване, нали, става дума за някакъв процес, който, нали, да изисква участието на органи и така прокуратура. Нататък. Органи. Затова може би България не е перфектният пример за това нещо. Може би може да си представим примери, където има работещи органи, които съответно могат да разобличават и да ползват други такива. То пак стигаме до това, че тези сайтове са анонимни, непроследими. Но ако много искаш и много желаеш, единственият начин, по някакъв начин да ги проследиш е, има си органи, които занимават с
сигурността на държавата. И ако това бъде класифицирано като такъв тип проблем, има си начини. Follow the money. Подобно на сайтовете имаме такива графики и схеми, които са направени за Facebook страници. Да кажем 100 или 200 Facebook страници, които точно като гъби се появяват, стоят известно време. През 5 поста за музика сръбско и кебапчета има един политически. И те накрая се вижда как от схемата се свързват с фен страницата на някоя партия. И това нещо се вижда и е публично. Това вече защо няма задействани механизми и съвсем различен въпрос, на който ние генерираните от AI лектори не можем да отговорим. Да, тук те са холограми естествено, както всички сме установили. Добре, като за финал предлагам да влезем в два малко по-абстрактни въпроса. Единия е генериран от изкуствен интелект, поне това е декларирал съответния изкуствен интелект или човек, който се идентифицира като изкуствен интелект. Какви етически съображения трябва да имаме при развиването на изкуствен интелект и кой трябва да е отговорен за контролирането на това? Подозирам, това е, нали, развиването на изкуствен интелект. Две изречения. Това, към което може да се стараем, е изкуствен интелект поне да отразява етиката и морала на тия, които го правят. Тоест поне да няма непредвидени отклонения. Нали, оттам нататък, при положение, че няма, нали, световно прият морал, световно позната етика, че има толкова разлика в културите, е много трудно да заложиш нещо универсално в изкуствен. То не е и правилно, защото... Не е и правилно. Може това да доведе до... Да. Но поне може да се надяваме, че няма, нали, сам да се отклонява в други посоки, че поне ще отразява на създателите си. То всъщност в момента до голяма степен много от ресърчери се занимават с това да митигират степента, до която AI отразява реалността. В смисъл, примерно всички тези модели, те са натренирани на целият текст от интернета. В смисъл, цялата Wikipedia, целият Reddit, много Twitter, много новинарски сайтове. В смисъл, наистина, гигабайти текстови файлове, наобщо казано. И това, което намират в момента хората и за което стават скандали, е, че самите алгоритми показват признаци на расизъм, на сексизъм. В крайна сметка, нали, те просто проектират това, което са видяли. И сега има много напъни в посока как да се митигира, как да се изчистят данните, как, нали, как да се митигира това нещо, защото... Цели истински чисти данни. Препрани. Шуфар. Между другото, това е свързано на някаква степен с един от другите въпроси, които исках да вържа. Не е ли вид естествена регулация и защита факта, че AI моделите все пак трябва да разчитат на съдържание, което е генерирано от хора? Тоест, ако пробвам аз да инжектирам все пак, да мога прочета това нещо, нали, именно това, за което вие говорите, не е ли факта, че е базирано на нашите абсолютни провали като човешки същества, нали, включая там мръсизъм, прочее, да, нали, вилиците в очите, всички тези тъпоти, нали? Не е смисъл, ние сме с много смотани маймуни просто, което е видно. Но това все пак не значи, че наистина изкуственият интелект е ограничен в простотиите, които ние правим. Да, страшни простотии. Но поне няма са много страшни простотии, които не познаваме. Нали? В крайна сметка ще знаем, че е малко расист. Малко... Той със седем е расист. Не е странно. Нали? Няма да е такъв, няма да слага бебета върху, нали, fucking pikes. Нали? В смисъл, няма да е някаква тежка дистопия. Стана много бързо, много мрачно. После ние сме негативните. Да, къде е негативни? Без да, пак да искам да съм негативен, комбинацията от познати криви неща може да доведе много интересни нови криви неща. В смисъл, случайното рекомбиниране на... Да, от положителната страна, комбинацията от много хубави неща може да доведе до много интересни и много хубави неща също. Въпреки, че са... Да. Че, то, също, половината човешко творчество е базирано на това. Ти виждаш нещо, пречупваш го, рекомбинираш го някак, вкарваш малко случайен елемент и също прати изкуствените интелекти. Не го виждам като ограничение. Всъщност много скоро хората си мислиха, че AI е супер, нали, много е добър, много е точен, много е бърз, може да се мултиплицира и да измести, нали, такъв тип ботълнек. Обаче не мога да бъде креативен и това си е работа на хората. И ми последните буквално няколко месеца в, нали, дали става въпрос за текст генериране, дали става въпрос за генериране на снимки,
нали, хората мисля, че вече гледат по друг начин. И точно това, което каза Христо току-що, че всеки оригинален контент, той е някаква съвкупност, комбинация плюс личен, нали, личен някакъв факт, с който си получил и случайност. Плюс малко случайно, че плюс малко случайно, да. И това в момента е много добър е в това също. Нали, аз имах приятели, които са дизайнери, те ми казват, нали, да, да, и там си пишете AI глупости, ама, нали, креатива си е креатив. И ми креатива си AI вече. В смисъл, когато ми вика, ми аз вече като трябва да направя някакво лого за някаква фирма, отивам в Midjourney и казвам, комбинирай ми това с онова, и ми дай 5 варианта и да е малко по Mad Max, и да е малко по-така Windows 9.7, нали, и да ти прави генерат и си някакъв, това никой нямаше мога измисля. Предлагам да направим един пълен кръг, като се върнем към Самуил Петканов, който е задал и най-правилния въпрос тук. Тук ли е Самуил? Да, гледам тук да му си Аз очаквам да се тръгне по-рано, но както и да е. Очевидно е следващата еволюционна... Очевидно. Е следващата еволюционна стъпка и ще живее без различни индивиди, а чрез клонинги с различни функции. Каква зодия трябва да бъде, за да е най-благ? Ами, въпросът е от Самуил. Аз знам, че той е зодия майонеза. Той мисля, зодия че майонеза, има пристрастия. Ами, аз продължавам да твърдя, че единственото нещо, което няма съвсем да ни вземе от AI, е тази автентичност. Нали, ако няма човека, който да му каже, я комбинирай това, това и това лого, и няма... Това да те разбира, например, ти имаш лого, обаче аз чета, че теб не ти трябва лого, теб трябва повече екип, защото някой, кой какво ти пише в този сайт, който ще му сложиш логото. Абсолютно е така, да. Ще му трябва още време, докато стигне до това междуличностно ниво. И това, че ти си автентичен и можеш да ни разсмиваш. Може би... Не е нарочно. Не е нарочно, нали? Еми, ето виж една крачка преди това AI да ти вземе ролята на водеще. Тръпна между от очакване. Момчета, според вас, каква зодия трябва да е AI? Аз не знам, защо той толкова се е фиксирал около зоди. Бъркъв със сенден трябва. Мамо, кой е сенден съм? 12 през нощта. Както виждате, хора, нещата вече девалвираха в слаба комедия. Аз лично обвинявам Самуил Петканов. Според мен трябва да е зодия динозавър, да. Тъй като тя е също толкова измислена, колкото всички други зодии. Точно така, слаба комедия, трол. Нека да благодарим на нашите участници днес с малко аплодисменти.